да си получават заплатите и правете реформите и обяснявайте, че не може да се крадат и да се източват болниците и след това... Не съм те гледал, ще ми извиниш, бях с европейските синдикати, но това трябва да приключи. Не може с над 450 милиона сме увеличили пътеките тази година, близо 5 милиарда да отиват за здравеопазване и да гледам сестри и санитари да кажат, че не са отоврали, получавали заплата. Такива пари държавата никога в историята си не е отделяла за здравеопазване. И те точно да са недоволни, просто явно нещо в организацията не е как трябва. Моля ти се, направи всичко възможно. Общото увеличение на бюджета на Националната здравноосигурителна каса е с 407 милиона повече от миналата година, а общо за функция здравеопазване над 457 милиона. Е, не може с над половин милиард повече от миналата година пари да сме дали и в същото време да има този проблем. Ама вие да сте чули вълнение от някои болници, които нормално функционират, да са недоволни от бюджета на касата за тази година. Това са двете болници, които систематично са били водени към фалит.